Здравей! Добър ден! Вие цигари... как да го нареча? Вие българино, какво ще кажете за... Наши... Добре, за нашите роми в България. Какво да кажа, те не се мият, миришат. Познаш ли купанарите? Не искам. Те го пънато, А хляба след 2 години колко ще струва? Май 2,50 накъде. А вие работите ли? Не, да, къде ишляме. А как си изкарвате прехраната в България? От буквото си яде. А българите за какво ги взимате? За сапун. А циганите... За мая. А какво идете на обяд? Какво се намира? Чакай малко, ма ти май тапи ще са с мене, господин. Ти пък така ти се струва. А преди 2 месеца... Предам се шака. Какво направи преди 2 месеца? Спомнеш си какво си ял? Бръкнах се в газа без да искам на тук. Проверяш дали има масло. А Лозенец какво е известен? Лозенец има много паркинги. А Чумека какво е най-интелигентен? Чумека много хубави плотки има. И те какво обичат най-много да правят? Не мога да ти го кажа. И къде извършва тази дейност? Де да знам, някъде. И това ли беше? За сега да. Вашите имена? И все една Сан Кирил Нетидов. Егене? 985635. Името на майка ви? Забравих. Баща имаш ли? Нямам, но дома съм аз. Кога излезна от дома моето момче? Скоро. Става колко време? 1-2 седмици. Това ли беше? Да. Хайде, чао. Аз съм режисьора. Дами и господа, това беше един интелигентно ромче. Я ви изпрати.